Батюшки садонка годила, нікому не казала, само на майка казала, бо вона сама лише вона. Вона сама лише вона, ото молодої пано. Я її майчо кажімо, шумрено дасі проводі. Чудрено да мої спера, вода на да мої спія, вода на да мої спія, балка на да мі преміє. Майка на донка думаше, донке легала пішкеле, буйнає боле соцерда, оцерда донке одмера. Волка на щеки приміне, гасимо донке пристане, гасимо донке пристане, не вистада.
Планински събор Балканфолк. Форумът с ежегодни изяви на хиляди български и чуждестранни участници от всички възрасти, певци, танцьори и музиканти от всички жанрове на фолклорното изкуство. 22-то издание на Старопланински събор Балканфолк ще се проведе от 10 до 20 май 2018 година в старата българска столица Велико Търново. Едновременно с събора ще се състоят и 9-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 3-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Нека заедно да продължим традицията. Световна купа по фолклор Велико Търново, България. Третото издание на фолклорната надпревара ще се проведе от 10 до 20 май 2018 година в старопрестолния български град Велико Търново. Право на участие в конкурса имат изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от цял свят. Отличилите се състави ще получат медали, купи, покани и ваучери за участие в музикалните форуми от системата на ЕАФ. Седми балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода Хисария, България. 31 май, 4 юни 2018 година. Фолклорът на Балканите ще бъде представен от стотици творчески колективи, включени в конкурсната програма. Призьорите ще бъдат отличени с златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Носителят на гран-при Златен Орфей и званието «Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2018» ще получи и чек на стойност 1000 евро. Заповядайте!